членовете, които не ми справяха се добре сега. Анди, задържа малко и приятелите също. Това е човек, който трябва да се изгаси и служителите, но преди това има едни традиции, къде се спазва винаги на рожден ден. Когато бъдат срещи и торта, и приятели, и рожден, приятелите пеят, за да го поздравят за рожден ден, да включват името му в песента. Happy birthday, Анди. Със силното и гласове всички заедно 3-4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Andy. Happy birthday to you. Това е хубаво. Виждам, че сте готов вече. Това, което искат хората обаче е да се навислиш желание и те да преборят последните секунди, докато си на 8 години. Когато тия секунди изтекат, тогава вече да си съществува. Желанието се сбъдва, така казва. Но не казваш никого. Не казваш никого, затова мислиш само за желанието. Да, защото и не трябва да съм. Ние обявим секундите. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, свещичката изгоря. Да. Или я не думна. Окей, компанията. Човекът, който има право да изгаси същите, да му се сбъдне желание единствено, Анди, оставете го човека да свърши работа. Аз вече го измислих. 8, 7, 6, 5, 4, 3,